Слушаме ви, откъде се обаждате? Господин Касал, здравейте, от София се обаждате. Здравейте, слушаме ви. Специално към вас бих така ви задал един леко провокативен въпрос. Давайте, казвайте, че нямаме време. Добре, значи, гледайки, понеже споменахте резултатите на атака на НФСБ, според мен не може да се отрече, че вот е разделен. Значи би било хубаво, ако примерно с партия Атака не съществуваше и само вие бяхте спечелили 3 плюс 3, набразно казано 6%. Аз ви призовавам, нали, вие бяхте боксер, доколкото си спомням преди време, освен разследващ журналист. Давайте, давайте. Защо? Гледам, че и Волен Сидоров си прави някакви такива, и той тренира някакви бойни изкуства, даже ги афишира. Защо не си направите един дуел и залога обаче да е голям? Загубилия да ще бъде жесток. И да призове целият си електорат да се бъде жесток. Веднага ви отговарям. Защо аз нямам нищо против? Ще ми е интересно как ще отговорите. Веднага ви отговарям. Трябват ми 3 секунди да ме пуснат в една стая с Волен Сидоров. 25 секунди ще бяга и на 26-та и 7-та ще бъде нокаутиран. Мога ви го гарантирам. Не ви е страх. Той не ме е в категорията по никакъв начин. По телевизията се афишира как тренира и той някакви бойни. Той нещо тренира. Той е смешник, бе. Това отношение е смешен просто. Балет, той според мен тренира балетно бойно изкуство. Това е човек, който не знае как се нанася боксов удар. Добре, така е. Сега, господин Симеонов. Ами така, наред. Отговорим. Господин